И здравейте от Топа Самория БГ, тук с мен е Darkboy. Здрасти. Още една Днес са. снимаме в GTA Minecraft в Too Legit. Отиваме на... Къде отиваме? Ела на последното. Laster One. Не мога да го прочита. На последното ела... Не, аре на първо. Чай малко. Чай малко съм си. На първото ела... Видях сървъра, да. Имам депозит. Видях си скайпа, бе. Сега ще ми пишеш ли? Така беше, да. На МСГ ти пиша. Мързи ме да отварям скайпа. Ама да гледат какво сме си писали. Чай малко. То май не знам дали се го види. О, ето. Как беше това, бе? Как беше IP-то? mc.legit.net май беше. Мари, бе. Legit.eu. Ето, така беше. Не знам. Аз му умря. Добре, ела на първото. Apartment Arena. Къде? На първата табелка. Леле. Не научи го това английски. Нужен е? Апартамент са реали, бе? Да. На това английски е нужен, не е за... Чекай, ти викаш на първата. Па на първата? Да, монстър. Ама Къде ли? смислиш? Гледай го, виждате хака. Който убива. Знам, некъв му уби, обаче голем хак. Аз сега го убивам. Ох! Аре, бе, точно убия, бе. Спокойно. Види. Так, аз умрях. Бой, той не мога цели съм баш пред него. Оцели ме. Разли ме. Взех си амунициите. Звъни ми един приятел, обаче в момента си клип. Звъни ми NightBG. Си има линки за неговия канал, понеже искаме да го рекламираме. Той дава гифт код. Аз 100 legit и преди съм снимал. Да, ама говорим за NightBG в момента. Той дава гифт код. При 20 сабскрайба го тегли за 5 банера. Всеки 5 човека ще получат по един банер, който е доста як и на мен ми направи такъв лай, че аз съм си го сложил. Ма да, аз мога да си го оголема. Искам. Леле, обичам ги тия амуниции. Коя амуниция? Те пък не са в PvP арена. И ето това беше АВП. Най-якото оръжие. Ти къде са? Както в CS. Значи, ела на Willy's Clothes Shop. На последния ред първо. Ама аз съм на това къде... Чая сайден, че не мога да убия без това. Колко мразето си. Ела на Willy's. Къде каза да дома? На последния ред първата табела, то е само една. Какво е това? Почина да гърми. Това при Пешо гумаджията. Беше гумаджията. Надясно. Я бързо, ла. Бе. Някакъв монстър. Лол. Би го. Би я. Това момиче.
Изключи музиката. Аз си намерих и броня. Дай ми я, Шлема. момче. Това Леле, та чала. това не е чалга. Ба си глупостта. Шлема. Аз съм при Били. Остава Били. Били. Здрасти. Били. Къде е дядо Коледа? А? Къде е дядо Коледа? Абе, къде е дядо Коледа? Абе, къде е дядо Коледа? Ти не знаеш шлема. Ма дай ги, моля те. Хвърли. И ми дай и дървената мотика. Аз нямам. Как? Лесно. Нямаш ли някакви други освен камени? Нямам. Май още къща. Чакай ще да... Ау, лак. Няма бе. О, с чето мен си играе с Валгенс. Или къща се хора. Или ми написа предлагаме голямо разнообразие от дрехи. Ми добре. Адидас. О, как се Да му хвърли? удръж, бе. Цел дрон, бе. Удари ме, бе. Не съм те, бе. Удари ме. Аз мишката не доказах ти викаш за лесната. Оф, лагва ми. Колко ли време е това видео? Тя е малко. Ще съм на 3 бучета. Ми нахрани са, бе. Чакай бе, само муркови. Тук да бехме направили кебачи на гилдета, бе. Ей, искам линейка. Това линейка, бе. Това е Сан Андреас Хоспитал. О, ма тя е затворена. О, О, не. Помощ. толкова близо. So close. Ей, я гледам. Моля. Аз се качих. И толкова. Ела. Ела, искам да укивам на този ендерман. С най-готиното Дали аз оръжие. се кача на покрива? О, не мога. Не. Кой не трябва? Аз са. Как се сме? Аз се закрещих. Някой... Добре, си говориш ли само там или ще дойдеш при мен? Ама аз се закрещих на някакво място тук. Добре, самоубийство. Рокетман, Джун Джет. Я. Няма как. Леле, аз съм при Рокетман. Там, дето падаш от високо. Тук как ще падна според тебе? Пак. От това. Уоу. Е, това купче ме най-много кефи. Макар че знам как се прави. От Австралия знам, че се не ползва въпрос. Още малко съм качил клипа. И? Нещо са отплезве, тук ми само да влизам там. Мен в Соплекс ме баннах. Нали ми каза? Не казвам. За клипа. За хак. Баннаха? За хак. Ама, макар че аз дори не съм и ударал то, дето каза да ни банне. Човек, ламо, Не успях и да го ударим веднъж и мене ме баннах. ела да му убиеш, бе. Ама защо? Къде? Да, ти си на другия край на Уорлда. Ами аз съм при болницата. Аз съм на Гров Стрит. Ама и болница ми тебе съм при болницата, мати. Ми ще скачам тук към бучетата да... What the fuck is this? Айде де, House Info. Трябва да си купа и аз такава къща. А? Трябва да си купа къща.
Още си малък, за да живееш сам. Абе, тихо бе. Ехи. Отворено. Отвори ще ми каже собственика. Big Smoke. Да не съм те видял повече тук. Big Smoke, какъв си го наприлива? Гъза ти се. Майко. Big Smoke е обикновен Стив. И пак ми пише, да не съм те видял повече тук. Искаш да умреш, бе. Че си. Не така при CJ преди ходих, викнаха полиция. Васи. А? Всъщност има и полиция тук. Какво да има? Има и полиция. Да знам. Според мен са много по-богати в полицията. Що не се пуснаха на полиция? Защото е временно затворен. Че охраняваме ли затвора? Не бе, временно затворен. Осама. Хоу, хоу. Айде, Ричи. Кой искаш бе, Ричи? Ричи. Как се тук е, Ричи? Реги ръколет. Абе, какво ново колело ще си... Какво ново колело имаш, бе? Никакво ново колело няма. Писах ти, значи, нали, капата им беше изкривена. Аз ти им писах, че отидехме с... Че отидех да... И си го дадох колелото да ми го оправят. И ти да не ме чакаш да ходим заедно. Не ще... Аз вече си бех оставил колелото да ми го оправят. И ти казах ти да не ме чакаш. Аз ще имам колело. Колело в 5:30 ти ходи с баща си на цирковата. Човек, сериозно ли намрех, бе? Оф, лефни от сървър и пак влез. То пак ме пускат вън. Не мога да се върна някак си. Охо, имам 245, а я тебе те видим. Това ме, пак тук не спалва. Не ме, май. Да спам. Тук и това ли му ползва, бе? Пай се. Човек, пише ми да напишем хелп и... Да се отхелпа. Джиталя. Я убий го. Аз школа на гейм сервера. Факт ли са? Супер ския мъкарет. Леле, бак ще да пише. Нищо, аз мисля да спирам този клип. Не, аз не съм и почвал клип. Да, ама аз мисля да спирам клипа моя. Все пак ще пуснем линкове един към каналите. Аз ще пусна от моя човек, ако го гледате. Аз ще пусна за неговия канал, той ще пусне за моя, и така ще ни намерите, където и да гледате. Повече от нас, коментирайте, сабскрайбвайте и лайквайте.
О, След няколко абоната може аз да направя един giveaway, както на IBG. Ще има линки за неговата страница. И